Снимам ли, бат? Снимам. Добър вечер. Успешно се приземихме в България. Всичко на 6. Искам да покажем моя личен шофьор с костюмчето, шапката. Изпод си момчето, фърлиме шапката отзаде, всичко на 6. Да. Тук ни е металиста на групата, който седи в принцеса Даяна. И движиме се с невероятен GPS IS-MF 1000++. Има много готини коли, пълно с таксите, както се вижда. Софийска регистрация, ето. Не само си GPS, виж, че таксито, бакшиша има GPS, бат. Това София, бат, не знам. Не съм София, за пръв път идвам и GPS. Изключително ми е приятно, но не ми дава да говорим. Тук само ме прекъсват, не мога да си изкажа думите. Ебах ти, яки хубаво. Оф! Дано не удариме тъкшито. Добре, това е. До утре. Чао. Съм на пешеходна пътека. Кажи чао. Бъди усмихнат и ще. Виж как ме заобикаля. След това, бат, е типична Вектра. Чакай да изключим кружката. След това е типична софийска Вектра. Супер, ето, пресичаме тук червено, зелено, всеки работи, няма никакви проблеми. В София. Изключително приятна атмосфера. Чао, обичам ви. Много.